Казвам се Иван Вълков, от град Берковица съм. От доста години имах проблеми с зъбите, парадонтоза, започнаха един по един да ми опадат зъбите, не подлежаха на никакво лечение и реших да се възползвам от новите методи на стоматологията, лечение с импланти и възстановяване на зъбите. Преди това бях опитвал в Берковица да слагам протези, но не можах да свикна изобщо с тях и веднага ги махнах. Просто не бяха съвместими с мен, с моя начин на живот. И затова в интернет започнах да търся и намерих клиника Вълев. Обадих се, хората ми назначиха час за проверка, да ми кажат как може да протече лечението с имплантите. И тогава попаднах на доктор Вълев, който е много добър като специалист, много доволен останах. Веднага ме прие човека, направихме снимки, всичко каквото трябва на зъбите и започнахме лечение. Постави ми 4 горни, 4 долни импланта с мостове и от тогава просто коренно си промених начина на живот. Всичко мина много благополучно. Дори като гледам приятели, които са си слагали в други клиники зъбите, моите изглеждат направо като естествени. Това е, което мога да кажа.